Възможни са нарушения на водоподаването в област Шумен до 16 часа днес, информират от ВИК. Причината е неплатени от страна на водното дружество сметки за ток. Нарушения ще има в градовете Шумен, основно по високите части, Велики Преслав и Нови пазар, също във висока зона. Смущения във водоподаването ще има и в част от населените места на територията на общините Хитрино, Каулиново и Венец. До 16 часа без ток са помпена станция 1300 в Шумен и съоръжения в Нови пазар, Велики Преслав, Хитрино, Изгрев и Тервел. Изключването на електрозахранването към съоръженията на ВИК Шумен е поискане на доставчика на електроенергия заради финансови претенции за неплатени фактури за доставка на услуги. Водното дружество е предприело мерки за обезпечаване на водоснабдяването за периода на изключване и всички резервуари и водоеми са напълнени до пълния им обем. Това ще даде възможност да не се спира водата при разумно потребление. Поради извършване на оперативни превключвания на съоръженията за доставка на електроенергия днес от 15.50 до 16 часа 20 минути ще бъде прекъснато електрозахранването в района на град Шумен по улиците Охрид, Хаджисава и Львоивода, големите номера на улица Владайско въстание, част от автокъщите и сервизите на булевард Ришки проход, трети подем на ВИК вилните зони Сакарка, Порек и Сусурлука и всички сгради на територията на природен парк Шуменско плато. Времени смущения в електрозахранването са възможни и в местността Белия Баир. Задигнаха портфел в дискотека в Шумен. Това съобщиха от полицията. Собственикът, 46-годишен мъж, подал сигнал вчера след обед в полицейското управление в града, че на 13 май около 1 часа неизвестен откраднал мъжкия му портфел в дискотека на улица Съединение в Шумен. По негови данни в портфела имало 800 лева. Общо 76 случая на остри заразни заболявания са регистрирани през изминалата седмица. Намалението спрямо първите 7 дни от месеца е с около 20 случая. От всички 76, 46 са регистрираните болни от грип. С COVID са били диагностицирани 8 жители на областта. Според регистъра на здравната инспекция има един случай на салмонелоза. 9 са болните от варицела. С карлатина са се заразили 7 души, като 4 от тях са от областния град. В село Пет Могили е установен един случай на ехинококоза, а в Каменяк един на ламблиоза. С вирусен хепатит е диагностициран един шуменец, 2 са ухапаните от куче.